Приятели, на втория ден на нашия маратон. В него ще си поговорим как да се свържем с ангелите, защо някои хора успяват да видят ангелите, други не, какви всъщност са ангелите, кои са ангелите, с които ще работим днес. Така, започвам. Първото нещо е много важно нашето вътрешно състояние. За да се свържем с ангелите е нужно да сме в нашия център, да сме в смирението, да сме с отворени сърца и с чисто съзнание. Защото когато сме в ниска вибрация, трудно ни е да се свържем с ангелите. Те са много високо енергийно и няма как. Знаете ли, кога всъщност чуваме ангелите? Когато ни бучат ушите. Ние тогава, те ни говорят, а ние не можем да ги чуем, защото те са високо вибрационна честота. И те са тази високо вибрационна честота и за да можем да се свържем с тях, и ние трябва да сме тази високо вибрационна честота. Когато сме в гняв, когато сме в обида и се опитаме да се свържем с ангелите, можем да помолим, съгласна съм, но да не правим това, което сега ще ви дам като практика. Нужно е да сме във висока вибрация и с отворени сърца. Казваме молитвата за отваряне на акашовите записи. Не е нужно да сте изкарали курсове и така нататък, за да може да я правите тази молитва. Важно е вашето намерение да се свържете с вашите ангели и извисени учители и духовни водачи. Започваме. Татко, майко, Бог, ангели на светлината и възнесли се учители, аз ви каня сега, тук, да създадем свещено пространство, в което да съществуват само най-висшите знания, мъдрост, истина, любов, радост. Сега и завинаги. С любов и благодарност в сърцето си, аз възнамерявам да се свържа с моите акашови записи и с помощта на господарите на записите, възнеслите се учители и ангели от светлина, да получа всяка една информация, която е за мое най-висше, велико благо и добро. С лекота и благодат. След това си казвате Отче наш и портала нагоре се отваря. Задавате вашите въпроси към ангелите или просто притихвате. Знаете ли, понякога може да чуете само една думичка, но тя да е ключова. Доверете се на този процес. По време на този маратон ще ви покажа как се случва и много от вас ще започнат да канализират през ангелите. И така, кои са всъщност ангелите, за които ще си говорим в днешния ден? Сандалфон и Метатрон. Сандалфон се намира под земята, неговата енергия, чакрата, която отговаря за това нещо, и Метатрон пък се намира над главата. Тоест, каквото е долу, това е горе. Земята и космоса. Сандалфон всъщност е архангела на музиката. И не само. Сандалфон можете да призовавате, когато имате нужда за подобряване на вашия имунитет. Аз всяка сутрин го каня и го моля. Каня, моля и призовавам архангел Сандалфон да повдигне моят имунитет и да се чувствам все по-добре и по-добре. Също така, когато имате нужда от благина в живота си, казах, той е архангелът на музиката. Благина, например, да говорите благо някъде, да сте мили и нежни към себе си, отново можете да го призовете. Каня, моля и призовавам архангел Сандалфон. Заземяването е ключово. Когато не можете да се заземите, отново каня, моля и призовавам архангел Сандалфон да ме заземи. Метатрон. Той е всъщност пророк Илия от Библията, ако знаете и сте чели за него. Той е бил тук на земята като човек и се е възнесъл нагоре. Метатрон е архангелът, който всъщност отваря акашовите записи заедно с Мелхизедек, и този архангел ни помага да балансираме нашите енергийни центрове или така наречените чакри. Вие, прекрасни звездни деца, по всяко време можете да молите, каните и призовавате Метатрон, защото той много държи да се грижи за вас, да се чувствате добре тук на земята, защото той помага на тези специалните деца, децата индиго, кристалните, звездните. Каня, моля и призовавам архангел Сандалфон. Него можете да помолите, когато не ви стига времето, да разтеглите времето заедно с него. Също така, архангел Сандалфон, Метатрон, Сандалфон и Метатрон, да, са двама братя, близнаци, като единия е земята,
другия е космоса всъщност. Така, т.е. каквото е долу, такова е и горе. Те в момента са тук и затова и направих този лапсус. Така, продължавам нататък. Метатрон всъщност за какво друго помага? Той ни помага да създадем нашите приоритети. Заедно с Соломон в комбинация могат да ни помогнат да създадем приоритетите си за деня. Изключително важно е това. С тези два архангела, с които ви запознах днес, са ключови. Защото ако нашето долу, всъщност, ако сме твърде много в земното, в материята, а не сме свързани с горе, с космоса, то няма това единение на Земята и космоса. Ако сме твърде много горе и летим в небесата и не сме пък заземени, отново няма това единение на тези двама братя-близнаци. Така че от днес нататък, ако тръгнете много да сте в космоса, да летите, си спомнете за двамата братя-близнака, че те са неразривно свързани. Изключително важно. Освен с ангелите, ще ви запозная с няколко духовни водача. А на по-дълбоко ниво ще ви свържа с вашия личен духовен водач на семинара в Бургас на 11 и на 12 юли. Съвсем скоро, другата седмица. Там, освен с вашия личен духовен водач, учител, в който ще се свържете, ще ви дам една практика и всъщност знаете ли, тази практика може да си я ползвате, когато си поискате. Ще ви дам една друга практика, наречена решетката на истината, в която ще проверявате дали даденият човек, даденият учител, дадената ситуация, нещо там има не както трябва, нещо, което не е за вас. Защото знаете ли, масово хората купуват обучения, купуват най-различни други неща и всъщност те нямат нужда от тях. Липсата на вяра ги кара да ги купуват. И затова е много важен този инструмент, така наречения решетката на истината, да се използва по един хубав начин, по един положителен начин, за да разберете даденото нещо за вас ли е. Партньора дали е за вас, ситуацията дали е за вас, работата дали е за вас. Каквото и да е. Важно е, че ще бъдете предпазени. Така че, ако имате някак... Защо всъщност някои хора виждат ангелите, а други не? Някои хора ги виждат, други ги усещат, а трети буквално са си затапили сетивата от страх. Знаете ли, сега я разказвам малко лична история, а тя е следната. Аз съм тета-терапевт и констелатор. За тези от вас, които не ме познавате, сигурна съм, че много от вас ме познавате. Обаче, знаете ли, аз разговарям с Бог, но преди време ми беше страх да разговарям с ангелите. Така че е ключово, когато искате да разговаряте с ангелите, да се освободи този страх. Така че ако някой от вас тук в този маратон се усети, че има страх да се свърже с ангелите, моля, нека го напише. Нека го напише в коментар. Няма нищо срамно в това, за да може да го освободим от полето и да може да се свързвате с ангелите. Бъдете смели, бъдете постоянни, свързвайте се с вашето бъди, защото няма нищо случайно, че точно това е вашето бъди и трансформирайте живота си. Прекрасен ден от мен!